Сестро, свършиха ни зеленчуците. Трябва да отидем до пазара, за да купим. Да, како, хайде да вървиме. Ще видите, ще взема това имение и ще забогатея. Ще забогатея жестоко. Ще видите, ще им отместя горчиво. Ще плакат както плаках аз и ще ги боли както ме болеше мен. Защо плачеш? Защото за крам няма да дойде на рождения ден. Спокойно, како? Ще дойде. Това е адресът, който ми даде на Жизена. Супер. Да, супер е. Обаче как ще се премъкна вътре? Мисли. Ще видят семейство Гунта. Ще отмъстя за това, където ми причиниха. Госпожо? Ами да, това е шансът ти да влезе в семейството. Какво да направя, как да се доберат до това семейство? Ами да, щом покажеш, че на хората си добра и мила, те ще кажат на семейство Гунта, защото сторих добра, а те ще ме приемат в семейството си. Ами да! Помогнете! Има ли някой? Помогнете! Тя е без съзнание! Помогнете ми! Да, ми кой ще ми чуе по това време? Чакай малко. Тази тук нямаше ли две сестри? Ах, сакши. Ами да, имаше. Хей! Тази към леко, кога ще дойде? Ясно съм я виждала. Сакши, какво прави тук? Хайде, сестро, да отидем да видим какво прави тази танцорка тук.